Свети, благодаря ти, че дойде. Тук имам 2 апартамента, които искам да видим през твоите очи. Хайде да ги видим. Светелина Джагуланова е един от най-търсените интериорни дизайнери в Пловдив. Затова, когато имам хубав имот, винаги звъня за съвет. Обичам да виждам имотите ти, винаги имат такъв характер. Преди години луксът беше само локация. Днес е много повече. Усещането е ключово. Да, точно така. Стойност, усещане, начин на живот. Свети, знаеш, аз съм брокер и когато говоря за простор, хората често виждат маркетинг. Какво мислиш ти за тази площ? Това е пример за премиум имот, който дизайнера твори на воля. Този комплекс и тези имоти носят едно по-различно усещане, нали? Съгласна съм. По-бутиково, по-стилно, по-изискано. Хората често ме питат дали ще се получи добре. Разбира се, това е моята работа. Един добър художник твори върху добро платно. Аз ще ви намеря имот. А аз ще го превърна в дом.